Здравейте, приятели! Пак съм аз, Богдана, и днес снимам друг клип за друг модел гривна. Аз го наричам верига. Ето го модела гривна. На мен много ми харесва. За да направите такъв модел гривна, са ви необходими станче, голяма кукичка, две S-съобразни кукички, едната за всеки случай, ако изгубите някъде другада. Първа стъпка, вземете станчето. Първо, вземете едно ластиче. Сложете го така. И вземете другия край и го кръстосите ето така. И го сложете. Ето как се получава. Така, вземете още едно ластиче. Червено. И пак го завъртете и го сложете. Вземете още едно ластиче. И го направете като останалите. Да станат 3. Ето така. Сега, вземете кукичката. Обърнете станчето, вземете средното и го качете отгоре. След това от другата страна също. Така. Когато стане така, вземете едната S-съобразна кукичка. Направете ето така. Вземете двата края, ето така, и мушнете вътре пръста. След това вземете кукичката и сложете ето така. Сега сложете още едно ластиче. Бяло. И него направете така. Ето така. Сега хванете до средното и го прехвърлете отгоре. Ето така. Хванете и другото средно и пак го прехвърлете отгоре. Придърпайте. Вземете още едно ластиче. И го оставете. Така. Хванете средното и го прекарайте отгоре. И от другата страна. И така го повторете няколко пъти. Когато гривната стане толкова дълга, може, ето да я снимаме от по-близо. Така, сега за завършването й хванете най-долното ластиче, ето така, и го преметнете отгоре, както и от другата страна същото. Сега това ластиче го преметнете ето тук отсреща. Ето така. Това долното го преметнете отгоре. И остава едно ластиче. Сега вземете края на гривната, където е кукичката. И сложете. След това получавате една хубава и модерна гривна. Ето, вече имам две. Благодаря ви много, че ме гледахте. Пожелавам ви лек ден, лек следобед или лека вечер. И ще се видим скоро, предполагам. Довиждане!